Айде казвам. Казвай, айде. Косенце, босенце, Имало едно време, в една гора, едно косенце, босенце. То си снесло няколко яйчица и започнало да ги топли, да си излюпи пиленца. Обаче лисицата, хитрата лисица се научила. Ето е тук. Ето е хитрата лисица и казала, ела тук, ела. Казала, косенце, босенце, казвай. Косенце, босенце, дай ми едно яйчице. Ела, Стоячо, тук. Идвам. Репликите. Косенце, ела тук, кажи. Нямам ли? Нямам лиски. Ама тук, там, че си зад кадър, ела тук отпред. Кажи. Нямам лиски, имам само 3. Една топля си ги да самата. Нямаш. Тук ела да те снима. Нямаш ли? Нямам я. Давай бързо яйцата. Виждаш ли тая братва? Сега ще замахна и ще падне гнездото и ще изям. Ще изядем. Абе, куми ли си, вие толкова и съм имате домоти ли правите? Давай ножице. Да, ето ма си го тук. Ето тук Давай тук ножице. Ето ти, на. Остана само 2. Не ги давам повече. На другия ден пак дошла кубалиска и биелиски, казвай. Косенце, босенце, дай ми едно яйчице. Кой не вчера трябва сега? Че ми дойдоха. Кой? Че ми дойдоха кака и батко на гости. Стига все гостите. Те яйца са завелите да не са за теб. Обърни го. Още. То се вижда. И какво става после? Гостито ни ще да давай. Нищо, те са не са за вас, те са за вили. Давай. Мама, тати, дядо, баба, кака бати. Пак ли? Пак ли не може? Казвай, давай, тук яйцето чи. Да, братва. Косенце, давай яйцето чи. Ще ми отичат дървото, ще ми вземат 2 яйчица. На третия ден пак дошла кумалиска и казва. Косенце, босенце, дай ми едно яйчице. Отлетях на Южния полюс. Нямам. Че ми дойдоха Чичо и срикат гости. Гостито отлетях. Да си направим омлет. Омлет, не може. Айде, давай последното яйчице. Дай последното яйчице. Айде. Давай да... Давай яйцето, бе. Айде, давай. Давай тук часа, братва. Сбогувам с яйчицето, кала си го. Айде, сега плачи. Плачи, бе. Джап. Защо плачеш, косенце, босенце? Що тези вече близки видеха и ми взеха яйчицата? Така ли? Сега ще ги издем. Не дай да плачеш, косенце, босенце. Кажи утре, като дойде лиса, че си скрила една кокошчица в шумата. Окей. Айде. Косенце, босенце, ще ми дадеш ли едно яйчице? Аз кумалиски яйчица вече нямам. Ама съм скрил долу в храстите една пръста охранена голяма кокошка. Сега отивам да взема. Айде. Отивай. Кит. На, отивай. Джап. Лиса бяга. Джап. Кучето гони. Лиса бяга. Тук. Виждаме. Аз чувам на рам. Лиса бяга. Кучето гони. Лиса бяга. Кучето гони. И бързо. Скрила се лисицата в дупката. И там пита. Стига пита. Пита.
Вие как и ни кръченца? Как викахте, като ви гонеше кучето? Бягай, Лиски, бягай! Не, беше ли Беш Лиски да бягаме. Мили, как и ни кръченца, кака ще ви купи чехлички? А вие, очички, как викахте, като ви гонеше кучето? Беш Лиски да бягаме. Мили, как и ни очички, кака ще ви купи очилца? Ами вие, ушички, как викахте, като ви гонеше кучето? Беш Лиски да бягаме. И ние тъй викахме. Браво, мили, как и ни ушички, кака ще ви купи? Ушанки. Обички. Ами ти, опашчице, как викаше, като ни гонеше кучето? Дръж кучили за опашката. Така ли? Ах, че сега ще те дам на кучето. Давай. Давам, дръж опашката. Бързо. Давам де, дръж. Давай, две. Кучето дърпа навънка. Лиса дърпа навътре. Кучето дърпа е тук. Кучето дърпа навънка. Ужас. Лиса дърпа навътре. Кучето навънка. И дърпал му лисицата и е разпорил кожушчето. И приказката приказката беше до тук. Всички герои да дойдат. Ела. Обърни се. Към камерата, Към бе. камерата, геройче. Така. Айде. Така. И край.